юношите старша възраст на Берое загубиха с 2-0 от Литекс в матч от елитната група до 19 години. Гостите определено бяха по-добри отбор на терена през по-голямата част от матча, имаха по-чистите положения за гол и със заслужено спечелиха двубоя. Първата опасност пред една от двете врати дойде още в третата минута, когато след добре организирана контратака за Литекс, топката бе центрирана в наказателното поле на Михаил Михайлов, където Георги Минчев засече с глава, но над вратата. В 6-та минута след изпълнение на прях свободен удар за Ловчан Ли, заложен точно пред наказателното поле, топката попадна от Раян Даскалов, който стреля от около 23 метра, но ударът му премина покрай целта. В 8-та минута Евелин Илиев изведе Михаил Лалев в предни позиции, нападателят на Берое успя да нанесе удар, който обаче бе блокиран от защитник. Резултатът бе открит в 10-та минута на матча, когато Георги Арабаджиев пробва да изведе Динко Митрев в наказателното поле на Михаил Михайлов. Топката все пак достигна до крилото на гостите след щастлив рикошет в кръка на играч Зелено и Митрев отбеляза след диагонален плътен удар по земя. Ето още веднъж на вашите екрани ситуацията с първия гол в матча. В 23-та минута след добро центриране от прах свободен удар, гостите избиха в корнер. Димитър Трайков центрира от ъгловия удар в наказателното поле на гостите, където Жулиен Бенков успя да играе с глава, но ударът му бе неточен. Две минути след това Георги Минчев получи топката в наказателното поле на домакините и стреля от малкото наказателно поле мигновено, но и стрелът му премина на сантиметри от дясната гледа на Михайлов. В 35-та минута Никола Колев центрира в наказателното поле на Берое, където топката бе засечена от Александър Георгиев на втора гледа, но ударът му премина над вратата. Втората част също започна с опасност пред вратата на Берое. В 47-та минута след продължителна акция Георги Минчев бе изведен на стрелкова позиция, но ударът му не намери целта. Четири минути след това Венци Иванов стреля от дистанция, но ударът му премина на сантиметри от вратата на гостите. В 63-та минута Георгиев проби отляво и пусна успорен пас към Арабаджиев, който от 6 метра стрелено Борислав Желязков успя да избие пред гол линията. Последваха минути, в които Беройци имаха преимущество и можеха да изравнят, но не успяха да се възползват от своите ситуации. В 67-та минута Ангел Костов получи дълъг пас, овладяе навлезе в наказателното поле на Литекс, където центъра по земя към Илиев, но защитник в оранжево изпревари със секунди крилото на домакините и успя да избие. Две минути след това Трайков центъра от корна, където Пламен Тенев успя да играе с глава, но топката премина над гредата. В 75-та минута Кирил Личев центрира остров от прах свободен удар, но стражът на Ловчан Ли Георги Кунчев успя да избие извън опасната зона. Две минути след това Пламен Тенев намери Венци Иванов с дълъг пас в предни позиции. Иванов успя да овладе и нахуе в наказателното поле, финтирайки двама бранители на гостите и стреля по диагоналът, но ударът му за съжаление премина в страни от вратата. Матчът бе решен 2 минути преди изтичане на редовното време, когато Денислав Мицаков изведе по отличен начин Стефан Неделчев зад гърба на беройската отбрана. Неделчев напредна в наказателното поле и с премерен шут покрай Михайлов покачи на 0-2. Ето още веднъж ситуацията с втория гол за гостите.